вършите ладно. Опа, тук ми е малка графиката. И здравейте! Здравейте хора, днес ще покажем нашата битка преди. Заснемахме клип, но не стана, защото... Само да кажа, че моята къща е на две. Опа, сори. Омага. Добре, сега ще ни е на малка графиката, сори гайс. Аз пак гайс. Добре. И ето това е моята къща, първата моята къща, да. Ето вижте, много ми лаги, обаче не знам защо и се нервя. Ето имаме кът, хере. И ето я, това е моята къща. Виждате я изцяло. И сега отиваме при на Blaze Prods. Опа, ладно. Всъщност да се таковаме. Чакайте нещо направите. Лак. Какво направи сега този път? Уна. Омага. Само каза, че е свързано с ток и блок. И къде ти е къщата, само да те питам? А? И после... О, да. Тъпъм. После стига. Само... И ето на него е къщата. Това е къщата на него. Ето виждате я. Много ми лаги обаче, не знам защо. Но нищо, това всеки пак ми е лаптоп и... И всъщност, що ми изберете коя къща е по-добра в коментарите, ще гръмнем по-лошо. Да. И ето тук това е къщата му. И дано ви е харесало. Да я направо да я. Дайте палец нагоре, сабскрайбвайте се и... И чакай малко. И до скоро. Виж, че гръмнах къщата. А? Гръмнах къщата. Не си я гръмна, но карай. И до скоро. Погледни отвътре.